Забраненият, забравен и непознат. Чавдар Мутафов. Кой е всъщност Чавдар Мутафов? Един предан приятел и ненадминат сладкодумник, за чието ерудирано присъствие се борят противоположни, да не кажем враждуващи литературни кръгове, а завършва живота си изолиран от средите на пишещите. Архитектът на столични училища, които и днес привличат нашия поглед, без да знаем кой ги е създал. Писателят, който е предизвиквал сензации и спорове с произведенията си през 20-те години, а доскоро беше почти напълно забравен. Един художествен критик, който и сега предлага ключ към света на художници, творили между 1920 и 1944 година. Кой е всъщност Чавдар Мутафов?